Да. Здравейте! Как да обновим RG79 и RG79 Extreme Radar серия? За това избираме страницата Stealth Radar EU. В сектора база данни изтегляме програмата, която е обновяваща програма Stealth RG79 ERS Update, ревизия 4:3. Натискаме един път върху него и сваляме апдейтера в папка, която сме кръстили Радар база данни. След което изтегляме и файла, който е наличен в момента, 27.10.25 година. Включва тол системи, всички нови камери и така нататък. Като натиснем върху него, по същия начин го запомняме. Ако Windows е по-стар и използвате драйвери, апдейтер, виждате ли къде си? Свалете ги и ги инсталирайте. Така, свалили сме в радар база данни апдейтер 4.0, който е за RG79. Два пъти върху него стартираме програмата. Така, вижте, излизат няколко 5 сектора. Свързваме радара с USB-то към компютъра. Така, забелязвате, че датабаза е активно. Слагаме човка, избираме файла, ето го примерно този, който сме свалили. Два пъти върху него и зареди. Изчакваме да тръгне прогреса тук надясно и когато стигне до края, би трябвало да изчезне самия апдейтър. И това е целият апдейт. Това е. Довиждане.